Здравейте! Днес видеото ще бъде под различна форма. Знаете, че рядко се показвам пред камера, но днес реших този видео да бъде такъв тип. Видеото ще бъде любими продукти за месец април. Те са тук пред мен в една от Пинкс кутиите, която е изпразнена от съдържанието си. И ще ви показвам продукта и ще ви казвам нещо за него и защо ми е харесало. Ще започна с най-големите неща в кутията. Това са лосьоните на Станишевс. Този ми се падна от Пинкс кутията с боровинков крем. А този ми дойде в един подарък от сайта. Не знам как се казваше сайта точно. Предлагат като подаръчна кутия. Сега ще ви я покажа. Ето така изглежда. Подаръчна кутия, която ето тук се връзва. И вътре има скраб за тяло, душ гел, лосьон за тяло, който е ето тук. И това е крем за ръце и крака. Цената е 20 лева. По този начин спестявате от крема за ръце и крака. Да се върнем на лосьоните. Този е с коктейл от манго, който още не съм ползвала, само успях да помириша. Този съм ползвала някъде почти до средата вече. Адски съм доволна от него, много мекотява кожата ми, много бързо попива, лесно се разнася, малко ми се струва неекономичен, но някакси съм склонна да направя компромис. Като цена не са чак толкова много скъпи, но това, което ме притеснява е, че в влог пространството върви една такава война в кавички между влогърките относно съдържанието на продуктите и дали е възможно с такова съдържание продукти да имат такъв ефект. Т.е. дали от фирмата не укриват някои от съставките им. Аз няма как да разбера такова нещо и се надявам това, което са написали, да е истина. И затова ги харесвам. Като действие, като съдържание не мога да кажа нищо. Нататък от кутията ще преминем за продукта за ногти. Това е на Essence топ лак с ефект на гел лак. След като спряха от производство нещата, с които можехме да си правим гел лак от дома, се наложи да си взема някакъв топ лак, който да придава дебелина и твърдост на ногтите, за да може да не ми се чупи. И този лак ми върши чудесна работа, като два слоя дават плътност буквално на гел лак и определено удължава живота на лакът ми. Нататък като аромат любим ще покажа този на Tesori di Oriente. Туалетна вода, цвят от лотос. Страхотен аромат. Аз си пада малко по-екзотичните аромати, ако забелязахте и този с коктейл манго. Тази туалетна вода, да не казвам парфюм, адски много ми харесва. Аромата ми харесва. Доста е така нетипичен. Най-вероятно няма да си хареса на всеки, но те предлагат поне още 5-6 аромата. За съжаление, поне в нашия DM, в този, който аз хода, ги махнаха от стелажите си. Цената им е около 10 лева, което е окей и са сравнително трайни. И най-вероятно ще си купа още техни туалетни води. Така, друго нещо, което адски много ми хареса, ми се отрази добре, е масло от чайно дърво. Ето така изглежда, купих си го от DM. Слагам си в розовата вода няколко капки и за мазна кожа се отразява прекрасно. Освен това е доста икономичен продукт. Татък, друго любимо нещо е тази маска на Alverde, която е от серията им за проблем на кожа с хума. Много добре се отразява на пъпките, не пресушава кожата, много е лесна за използване, доста икономична е и определено ще си купя отново след като свърши.
И последното нещо, което искам да ви покажа е CC крема на Биотен. Покривността му е по-скоро от ниска към средна, т.е. за ежедневието е много добър. Не я матира, за мазни кожи е малко рисковано, трябва да си носите пудра и да матирате лицето през останалата част от деня, но аз си го ползвам с удоволствие и цената му не е много висока, така че ако имате желание, може да го пробвате. Това беше всичко от любимите ми продукти за месец април. Надявам се клипчето да ви е харесало и до скоро!